Здравейте всички от VBOX 7, аз съм Venom 962 и тук при мен е Валю 6999. Да, и днес правим епизоди на Minecraft Adventure мапове. Сега обрах от 6 бонусите. Това е новият Adventure мап, направен от Марто и Aftershock. Не читва и не чупи. Приятна игра. О, трябва да намерим водата. И двамата трябва да я търсим, бе. То аз се намерих. Спри да пускаш обидни фитили. Ко? Играя на 30 FPS, това е рекорд, бе. Аз го скочих, защото съм про. Вземи кофта и се изкачи. После ще фърля кофа с вода, чуле. Трябва. Мога. С 2 кофи вода мога да се изкача. Пъджи. Чай малко, че не мога да пусна това. Кое? Чай да я пусна наново. Пуснах я. Това лабиринт ли е тук? Ей, там има 2 честа, ама такова не мога да отида пред тях. Честито ти намери вратата. Ей, тук е вратата. Знам. Ти мина успешно, браво. Копай надолу и внимавай. Дръпни се. Дръпни се да копам, бе. Въй не. Ще правя... Сега ще си намеря някой друг с него да правя клиповите. Браво, ти мина. А па фъджи, ко направи? Добре, това беше от нас с Venom 962 и Toast Негър, дед гръмна TNT-то. Аре, чао!